Здравейте, вие сте също от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Какво ще е следващото управление? Избирателят се произнесе, на ход са политиците. Коментар на политическите анализатори Страхил Делийски, Димитър Ганев и Христо Панчугов. И още първи коментари от ЦИК, последни метри преди финала на броенето. Денят след вота сега на къде? Тук са анализаторите Страхил Делийски, Димитър Ганев, Христо Панчугов. Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте. Поясна ли е картинката сега към този момент или пъзела се разпилява все повече? Ами, ясна от гледна точка вече на, мисля, че от гледна точка на резултатите, което ни позволява вече да мислим за някакви варианти. За от тук нататък какво ще се случва? Най-общо може да очертаем три такива варианта. Вариант номер едно, който беше предложен вчера от Борисов, експертен кабинет. До декември. До декември или с ограничен мандат най-общо. Вариант номер две, кабинет анти-ГЕРБ. Той да бъде подкрепен от... Той да бъде формиран от Има такъв народ, Демократична България, Изправи се, с подкрепата на БСП, например, в Народното събрание. Нинова днес даде да се разбере, че би подкрепила подобно нещо. Това е вариант номер две. Вариант номер три, предсрочни парламентарни избори в средата на юли. Общо взето, ако се придържаме към конституционните срокове, казвам най-общо. Кой е най-възможният според вас? Не мисля, че мога да ги степенувам като вероятност, най-малкото, защото трябва да изчакаме основните политически сили да кажат официалната си позиция по тези въпроси. Сега това е само очертаване на трите варианта. Господин Панчугов, колегите имат готовност да пуснат и графика с междинни резултати, така че съвсем ще онагледим разговора. И това е странен въпрос. Аз разбирам, че част от демокрацията е да има някаква непредвидимост. Кое е странният въпрос? А сега на къде към нас? Аз някак си се надявам българската политика да доживее момента, в който политиците все пак ще имат някакъв план за това, какво следва от тук нататък. Ние прекарахме една кампания, така, в която... Виждате тези резултати, имат ли план? Не. Но това си беше ясно и в кампанията. Всъщност, основната кампания беше върху това, кой с кого няма да управлява. Нали? Българските граждани много искаха да разберат кой с кого може да управлява и в каква посока това ще се случи. Не мисля, че от тук нататък, каквато и да е мисловна стратегия да бъде вложена в рамките на този парламент, тя ще произведе някакъв смислен резултат. Още повече, че разделителните линии са начертани до такава степен, че всъщност самите избиратели вече не очакват да има възможен кабинет от тук нататък, според мен. Тоест, по-реалното според вас е нови избори? По-реалното е нови избори. Има изненади, разбира се, в българската политика. Най-голямата изненада е около анонимните хора, които ще влязат с Слави Трифонов в този парламент. Ние сме виждали и предишни ситуации, в които биват стимулирани частично някаква част от депутатите да подкрепят някаква управленска формула. Но не виждам при настроенията, които са в българското общество, при заявките на лидерите към този момент и при състоянието на българската партийна система, как може да се създаде едно устойчиво мнозинство? Вие ги наричате анонимните хора преди 20 години, когато НДСВ на 6 април се заявиха. По-познати ли бяха? Не бяха по-познати. Дали пък тогава има такъв народ, няма имената, да се окаже новото НДСВ? Тогава имаше кампания, която беше съвсем различна. Тогава имаше ясен план от гледна точка на това, което царя изговори. Сега ние не знаем нищо за Слави Трифонов, за неговия план, отвъд връщането назад към референдума и промената на избирателната система. Страхил Делийски. Понеже много неща се казах, аз ще се опитам да дам един малко по-антропологичен рекурс. Може пък да излезе нещо от него. Нещо по-ясно в картината. Да, едва ли ще е много по-ясно, но поне малко по-различна. Това, което каза Христо, съм напълно съгласен. Това са резултати, произведени от едни избори, които бяха форматирани, разказани, като да махнем тези от власт. Негативно формулирана крайна цел. За и против Борисов. Това не е функцията на едни избори в една демократична система. Функцията на избори е да осигурят политическо представителство на някакви социални интереси, които след това представителство да бъде реализирано на терена на публичните политики. Само че това е много трудно, много сложно, много опосредствани неща има и затова трябва да му се предаде някакъв символен смисъл, някакво натоварено с емоция значение. Да махнем тези.
По силата на това, че има достатъчно поводи за това да се свали едно правителство. От тук нататък обаче цялостното усещане, че демократичният ни процес е сбъркан, счупен, не винаги разбираем, произвежда потребността от това да бъде омагьосан, да бъде невидим, да бъде, да бъде въобразен през всякакви образи, включително и през липсата от образи, както имаме при Трифонов, защото ако се разкаже такъв какъвто е, то няма да се хареса. Нали, ако знаем как се правят кренвирши, никой няма да ги яде, както са законите. Тази реплика я чухме. Именно, чухме и по време на кампанията. Вижте, за това имам усещането, че не само господин Трифонов, всички политически партии имат интерес да оставят гражданите сами да си доизмислят какво им е в главите, за да не разберат какво наистина им е в главите. Добре, в този смисъл доминира ли опозиционния вод, сега като колегите пак ще подадат графиката, доминира ли опозиционния вод или е рано да говорим за залез на системните играчи? Очевидно доминира. Очевидно доминира. Доминира. Така ли е? Съгласни ли сте? Не. Като представителство. Като представителство, разбира се. Въпросът е, по-любопитният въпрос е протестният вод къде отиде? Защото казвате на системните партии. В случая, това, което наблюдаваме с протестния вод, според мен, което е ключовото, да видим къде отиде този протестен вод, той не намери един логичен изразител в лицето на БСП, какъвто всеки смяташе, че нали, като най-голямата опозиционна формация по време на мандата и прочее, че там ще отиде, никакъв протестен вод не отиде там. Протестният вод, този протестен вод, който беше през лято на 2020 година, беше горе-долу с два ясни демографски критерии, може да ги разделим така. В столицата, това бяха най-жизнените и най-многобройните протести, и това беше протест на младите хора. Нали? Това бяха отличителните му белези. В случая протестния вод в столицата намери много ясен изразител в лицето на Демократична България, а извън София младите хора намериха съвсем ясен, идентифицираха се съвсем ясно с господин Трифонов. И в този ред на мисли искам само да ви кажа, че във възрастовата категория 18-29 Има такъв народ е първа политическа сила в страната. Тоест, ако видите демографския профил, защото аз днеска си направих труда да разгледам подробно демографските профили, ако видите демографския профил на формацията на Трифонов, около 45-6% са хора до 39 години. Тоест, това е много, много млад вод. Нещо повече, това е обяснението защо беше подценяван в социологическите проучвания. Младите хора се мобилизират традиционно в последните няколко дни от кампанията. Това ли е изненадата, една от изненадите? Това е единствената голяма изненада на изборите. Смените второто място. Така ли? Съгласен ли сте? Има и една друга, според мен, избирателната активност в някаква степен. Всички очакваха много ниска избирателна активност, някакси в това число и аз. Посланията, които бяха отправени, съмнението, че ще бъдат купени тези избори, работеше и цяло срещу това хората да имат желание да гласуват. Очевидно обаче, българското общество вече има едно усещане за съдбовност, нали? Едно усещане за това, че е необходима промяна. Тя не може да бъде обговорена обаче още. Нали? Липсва разказ за това как изглежда тази промяна. Самите политици и самите политически формации не обговарят как изглежда тази промяна, вследствие на което, макар и да доминира този вод, той не успя да произведе промяна. В този смисъл имаме промяна, реално, тъй като ето, свалихме тези от власт, очевидно няма да има кабинет на Борисов от тук нататък, но няма и алтернатива, която да поеме тази промяна, която да осъществи едно управление от тук. Да, нататък. Защото ако сега ви попитам, ако приемем тогава, нали, че един 10 годишен модел на управление си отива, то какво ще го замени? Отговора какъв е? Рано е да се каже. Много трудно да се каже, защото състоянието на обществото е такова. Вижте, добрата новина в цялата тая работа е, че протестът не е бил напразно, първо. Второ, българската избирателна система за пореден път показва, че тя отразява сравнително точно на гласите на българското общество. Нещо, в което неизменно има съмнение на всички избори в България. И този път тя отрази адекватно състоянието на българското общество. То е такова. Промяната трябва да започне от обществото, а не толкова от някакви формации. Съгласна ли сте с това, което чувате? До някъде. Съгласен, че този път пропорционалната система проработи, защото
ако си представим, че тези избори се бяха случили в мажоритарен контекст, резултатите ще да са тотално различни. Winner take all. И нямаше въобще да говорим за промени, за динамики и за така нататък. Но популизма от нов тип победи системния, традиционния български популизъм на тези избори. Вижте, аз тук с колегите сигурно няма да имаме големи различия, но ние трябва да реабилитираме понятието популизъм. Това не е задължително нещо лошо. В контекста на изключително недоверие към либералната представителна демокрация, популизма може да е оздравява, защото връща доверието в системата, ако е смислен. Борисов е популист от стар стил. Той е такъв аналогов популист. Популист, който се харесва на поколенията, които вече не са в активния си... Единствени ли беше в тази кампания? Не, но имаше един популист от нов стил. Кой? Господин Трифонов. Той неговия проект е направен по всички учебникарски правила на един модерен популистски проект и той с това успя да спечели. Може, обаче... Аз само да допълня към това, което е много важно. Трябва да отговорим на въпроса защо Трифонов получи Лъвския пол, така наречен наказателен протестен вот. И защо има такъв народ? Сега колегите са готови с другата тук, графика. Тук, гласовете от чужбина са там. Да, само да довърша. Тук е много, много е точен Делийски. Само ще допълня към това. Слави Трифонов е единственият нов на терена. Единственият нов, защото и Демократична България са били под някаква форма техните лидери, част от управление, от някакви конфигурации. С биография Майя Манолова, вече политическа. Майя Манолова е позната от 20 години политическо лице в страната. Трифонов е единствения нов за българската политика. А в случая, просто когато се огледате и видите кой е новия, след като има наказателен протестен вод, потенциал за такъв, първото нещо, което виждате е Трифонов, който не е участвал. Тук има един парадокс обаче, което също ме се струва важно да отбележим, тъй като можеше потенциално резултата да е друго. Не изглежда, че и Слави Трифонов иска да управлява, само това да кажа. Той не е нов... Това не е нов феномен наистина, но ние сме го виждали в Европа. БП Грило, Зеленски в Украина. Същата опаковка, същия тип популизъм, но все пак много видим популизъм. Те присъстваха ярко в политическите си кампании, имаха ярка идея за това как да се промени системата. Дали адекватна, дали не е друга тема. Слави Трифонов, напротив, отсъстваше. Аз мога да само да си представя какъв би бил резултата на Слави Трифонов, ако той всъщност беше вложил смислено усилие в тази кампания и беше извадил някакво политическо послание. Вижте вота извън страната. Това са при окончателни 100% обработени протоколи. 30,6% има такъв народ, Демократична България след това, ДПС след това, Възраждане биха влязли, ако нашите сънародници в чужбина редяха парламента ни. Възраждане щеше да е вътре, БСП е шеста. Вътре, сега колегите ще покажат и останалата част от графиката, щеше да бъде и Васил Бошков с депутати. Защо не чух от вас изненада или това не ви изненадва, че той има 3%? Ето ги и следващите. БНО 5,3%. Значи, само да уточним за вота в чужбина. Това по никакъв начин не трябва да ни изненадва вота в чужбина. Защо? Вижте, има ли някакъв символ в това? Какъв е знак? Каква е тенденция? Вижте изборите на българите в чужбина през 2001 година, през 2009 година. Абсолютна доминация на Сакскобургготски, на Борисов, в случая НДСВ и ГЕРБ имам предвид. Традиционно реформаторски блок, Демократична България или така нареченото синьо пространство, има много добро представителство по-високо, отколкото в страната и ДПС, разбира се, заради Република Турция. Тоест, този вод в момента не трябва да ви изненадва, защото българите в чужбина традиционно гласуват, когато има такъв играч на терена, традиционно гласуват за новото, което е срещу статуквото, което е носител на някаква промяна. Или поне посланието е такова. Така че тези резултати по никакъв начин не би трябвало да ни изненадват. Плюс това, тук става въпрос за предимно млади хора. Много голямо натрупване от млади хора, които... Но прочите е различен. Няма как това да ни направи впечатление. Четем България, живота тук и реалността по различен начин. Вижте, ние всяка сме идеализирали българина в чужбина, като задължително той трябва да е доктор в Харвард или хипстър от София. Не съм сигурна, че наистина живеем с тази представа. Поне някой от нас може би живееха с такава представа. А това не е така. Това са едни хора, които в огромната си част, 90.99, работят тежко,
Те обвиняват управленците за това, че са ги изгонили от България. Те обичат страната си, защото всеки навън се чувства по този начин и търсят такъв отговор. И вашия прочит ли е такъв, като на господин Делиски? Абсолютно. Всъщност, голяма част от мотивацията на гласуването на българите чужбина е желанието да видят промяна тук, която неизменно не се случва в последните години. А в този смисъл, всеки, който е нов и който може да се опакова като човека, който се бори с това статукво, срещу което те не са недоволни, което им пречи да се върнат в България, би бил успешен кандидат на България. Добре. Но все пак, за да приключим темата в чужбина, имаме много високо гласуване. Само 2009 година минава като избирателна активност това гласуване, което имаме в момента, с гласовете от чужбина. Искам само да уточня. Това не е нещо, което променя изборния резултат по принцип. Значи говорим за под 200 000 гласа, които се разпределят между няколко партии. Не, но любопитен прочит на точно ситуацията. Точно така, любопитен е. Но тези, които избираме властта, сме тези, които живеем добре, на територията и тези, на които... Това не дава голямо отражение. Добре. И тези, които сме тук на тази територия, какво разпределихме? Кого решихме, че е ключа за следващия парламент? Е, без всяко съмнение, господин Трифонов... Сигурен ли сте? Да, ако той поиска да има предсрочни парламентарни избори, т.е. ако той сметне, че за него е по-изгодно политически или предпочете този вариант, няма сила, която да го спре да има предсрочни парламентарни избори. Ако не сметне така? Има два варианта, затова той се нарича кингмейкър в момента в Народното събрание, защото той решава общо взето къде да наклони везните. Ако реши да има кабинет. С ГЕРБ единия вариант, имат мнозинство. Това е вариант номер едно, който изборих в началото. И вариант номер две, анти-ГЕРБ, с подкрепата на БСП. Трите партии, протестни партии, най-общо ще ги кажа, с подкрепата на БСП. Затова казвам, че... Тоест ключа може и да е в джоба на БСП? Не, ключа в джоба на Трифонов, защото той може да предпочете или едното, или другото. Също така трябва да отбележим, че за разлика от третия мандат, който може да бъде изборен, т.е. президента трябва да реши на кого да даде мандат за съставяне на правителство, първите два са ясни. На първи мандат няма да имаме създадено правителство. Очевидно е, че никой не иска да прави правителство с ГЕРБ в началото. Вследствие на което Слави Трифонов е единственият сигурен, който ще получи мандат в рамките на този парламент. Как ще избере той да го ползва и това как ще обслужи неговата стратегия, ще ни каже много и за това как ще си представя бъдещето. Да, защото няма как да не си зададем и този въпрос, ако приемем, нали, че наистина той е човек, от когото зависи от тук нататък ребус. Вижте, кажете конфигурация без Трифонов. Тя изглежда почти невъзможна. Добре, обаче какъв би бил полезният ход на Трифонов? Малко така сега спекулираме, обаче при положение, че те предпочитат за сега да запазят мълчание, за да изчакат окончателните резултати. За да си измислим ние. Те пазят от няколко месеца. Какво казвате? Те пазят от година мълчание. Да, както казва господин Делиски, за да си доизмислим. Може би се надяват някой като нас да им каже какво следва от тук нататък. Ами хайде да видим. Да реди кабинет, да става част от статуквото по този начин, да осигури къс живот на този парламент, да даде шанс в ръцете на президента Радев. Това, което като че ли изглежда за полезен ход, не знам, но първото нещо ми се струва, което вероятно ще направят, е да предложат като някаква основа за общи разговори въпросите от референдума. Т.е. смяна на избирателната система и намаляването на броя на депутатите от 240 на 120. За едното се изисква обикновено мнозинство, но за другото конституционно мнозинство. Все пак това се случва. Аз не виждам, ако се тръгне, какъв проблем? Погледнете икономическите програми на всички партии без БСП с известни изключения. И ние виждаме 90% покриване на представите за това как трябва да се развиват икономиката, финансите и всичко останало. Аз не виждам никаква драма в това отношение, освен за по-левите хора, които искат повече преразпределяне, малко по-различен тип публични услуги и всичко останало. Но, пак казвам, с малко изключение, леко изключение на БСП, в частта поне за прогресивния данък, всички са единодушни. И в този смисъл аз не виждам какъв е проблема на господин Трифонов да управлява с когото и да е, освен с БСП. Окей, нищо така, иначе той не казва, че ще прави нещо различно. Погледнете наистина програмата както и да я наречеме на партията на Слави Трифонов, но има такъв народ, прилича на ранния ГЕРБ в 90
кусур процента. Няма никаква, няма никаква драма. Не бива да се притесняваме, че нещо ще се щупи, нещо ще се развали. Напротив, ние ще имаме ниски данъци, ще имаме гъвкаво работно време, ниски осигуровки, малко преразпределение. Да не се притеснява. Но към момента, от партиите, които влизат към момента в парламента, са изключения на ГЕРБ, всички казват, искаме промяна. Говорим за промяна, някак се изглежда като че ли формулата на бъдещото управление да е всички срещу ГЕРБ. Ама каква промяна? В програмите им няма никаква промяна. Промяната се заключва в това да не управляват тези, да управляваме ние. Иначе погледнете и програмата на ДПС, сравнете я с тази на Трифонов и на ГЕРБ, ще видите над 90% при покриване. Последни изречения. Христо Панчугов. Ами всъщност да, Слави Трифонов вчера ни обяви, че промяната започва вече от тук нататък. Какво ще се промени? Въпросът е, че той трябва да те първа да обясни да, какво ще се промени и как изглежда това. Опасявам се, че избирателите на другите формации няма да приемат коалиция с Слави Трифонов, което поставя всъщност останалите формации пред сложен избор. БСП днес подказаха без ГЕРБ. Нали? Да. Отворени сме, но без ГЕРБ. Е ясно. ГЕРБ очевидно е изключен от каквато и да е управленска формула, поне видима. Нали? Аз не знам кое е ясно за тях БСП, като си има предвид, че цялото изпълнително бюро подаде оставка. Лидера остана на поста. Най-странното е, че да, Корнелия Нинова продължава да бъде начало на БСП. Но всъщност, това, което се опитвам да кажа е, че останалите формации, с едно малко изключение, което според мен не е достатъчно за да формира мнозинство, ще имат проблем да правят коалиция с Слави Трифонов. И всъщност дългосрочна какъв стратегия... Какъв естетически? Демократична България има доста силен естетически проблем, което всъщност винаги се оказвало така водещо в тази ситуация. В този смисъл не очаквам възможна коалиция и около Слави Трифонов за добро и за лошо. Дали ще има коалиция, няма да има коалиция, не е трудно да кажем от днешна гледна точка, но това, което изглежда доста вероятно и може би като препоръка, да започнем да мислим като това народно събрание като преходно. Нещо, което няма да изкара, дори да състави кабинет, най-вероятно няма да изкара пълния си мандат, защото няма такава политическа жизненост в него и такава спойка, която може да изкара стабилно 4 години. Ще видим една доста позиционна игра, също смятам. Ще има и отлагане на процеса и на процедурата за достатъчно време, за да излязат всички вътрешни конфликти и всички коалиционни така, напрежения в рамките на формациите. Подготовка за следващия избор. Една дума. Тези, които се притесняват, че Слави Трифонов нещо се счупи, нищо не може да счупи, просто защото той е най-удобният антисистемен играч. Ще видим. Ще видим дали сте прави. Благодаря за този коментар. Стрехил Делийски, Димитър Ганев, Христо Панчугов. Останете с нас и след рекламите. Последна броена след вота ЦИК на финала. Марина Матева е в ЦИК с събеседник. Здравей, Марина. Какви са последните новини и кой е твой събеседник? Здравей, Поли. Първо да кажа, че над 90% вече са обработените протоколи в районните избирателни комисии от СИК-овете. Подредбата е ясна. ГЕРБ, СДС, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се, мутри вън. Димитър Димитров, говорителят на ЦИК, е мой събеседник и има интересни данни за гласуването в чужбина. Оказва се, че рекорден брой българи са гласували в чужбина на тези избори. Здравейте! Добър ден на зрителите на още от среди изборния ден. 180 000 гласували в чужбина и това е необичайна цифра. До сега максималното число е било 153. Това е спомена ми от предходни избори. 172 000 от тези гласове са действителни. Има интересна подредба и при държавите. Най-много са гласоподавателите или действителните гласове в Германия 33 000, Великобритания 32 000 и Турция 22 000. Последните две страни попадат в една и съща категория с ограничение от 35 000 за хилядите секции. И не всички българи там успяха да гласуват, да, май, така ли? Общо взето в повечето страни имаше такъв проблем, но той изглеждаше най-драматично в Лондон, разбира се, или поне така се видя картината. В Лондон имаше 11 секции, всъщност това беше наистина напълно максималните възможности за едно такова населено място. Вярно, че е мегаполис, с много околности и прочее, но мисля, че много, как да кажа, може би гордо звучат тези числа за всички, които са положили усилия. Все пак става въпрос за усилия на много, много хора, групи,
фейсбук групи и други организации, които са работили, може би, месеци наред, за да постигнат тази активност. На какво се дължат обаче проблемите с гласуването в чужбина? Това, че не всички успяха да гласуват? Това, че не всички успяха да гласуват, се дължи на въпросното ограничение, за което споменах и за което всички знаят, включително и организаторите. Но има, разбира се, и друг проблем. Протестите в България и протестите в чужбина от миналата година изглеждат малко по-различен. Просто ъгъла на оценка е различен. Протест има навсякъде. Пандемията е обща причина, разбира се. И това обяснява коренно различните резултати от чужбина. До някъде, второ, много от българите в чужбина позагубиха самочувствието и статута на осигурени хора, какъвто те имаха предходно, отново заради пандемията, и така се наслагва една вълна на протестно поведение, което се отразява в крайна краща в избирателните урни и в отделните участници. Какво е вашето впечатление за избирателната активност? Висока, ниска? Не толкова ниска, колкото се опасяваха много от анализаторите, но наистина по-ниска от предходните години. Окончателното число ще знаем, може би в края на днешния ден, като се напълни на 100% база данни с гласуването на избирателите, и в тази база данни ще има и брой гласоподаватели, така ще не можем да направим оценка, но то е под половината от официално заявяваните числа за избиратели. Знаете, че там има много-много отдавнашен, почти исторически проблем за броя на избирателите, кой в списъка, кой извън списъка и така нататък. Това число ще бъде съобщено в момента, в който то се получи. Имаше проблеми с машинния вот. Изненадаха ли ви тези проблеми? Чия е отговорността? Ами, трудно да се каже, че някой носи така персонално, ако искате, или в рамките на една организация тази отговорност. Дълго време ще анализираме след изборите. Надявам се да пишем достатъчно подробен доклад за машинното гласуване. Но то съчетано с пандемията, това е важно, съчетано с общо настроение да се прави Фейсбук кампания. Извинявам се, че няма да добавим други черти, но общо взето има много причини да не е толкова успешно, колкото ние сме очаквали, планирали, тъй като имаше сривове в отделни райони, нарицателно стана Велико Търново, в което трябваше да бъде прекратено използването на всички машини. Имаме отделни случаи, с които ще се занимаваме в следващите дни, в които има технически проблеми с отделни устройства. Машината, примерно, в 37-а секция, в еди кой си район, е прекъснала работа или дала някакъв дефект в 16 часа след обед и прочее. Трябва да видим всички тези протоколи, тъй като се ставят констативни протоколи, да се опитаме да изясним причините, за да направим обща оценка. Всички гласове обаче ще бъдат адекватно отчетени и в срок. Нали, мисля, така, че да кажем. Нека да кажа, имаше много опасения, че няма да се спази 4-дневния срок за съобщаване на резултатите в смисъл на разпределение на местата между отделните партии и листи, които преминават 4%-овата бариера. Вие обещавате, че ще бъде спазен? Не обещавам, просто това ще случи без много обещания. Достатъчно сме напреднали в процеса и този срок ще бъде спаден. Тогава ще може да се каже коя партия, колко мандата има и точно от кой район. Благодаря ви. Благодаря за този разговор. И аз ви благодаря. Благодаря. Благодаря, Марина, на теб и на твоя събеседник Димитър Димитров, говорител на ЦИК. Очакваме още новини в емисията в 20 часа. Така се разделяме, уважаеми зрители. Утре ще бъдем отново заедно след новините в 18. Довиждане.